И здравейте, хора! Аз съм LaperchoBG и това е извинителен клип, че отдавна не съм снимал клипове. Както така и с мен е дявола. Скоро мисля да направя един сервер, в който сервер в този сервер ще събера отново бандата, която беше преди, и ще оцеляваме. Да ви кажа на кои игри ще снимам. Предимно на Minecraft и CSGO. CSGO наскоро си купих, нали го няма да снимам, защото си продадох акаунта и това няма значение. Той в момента играе лига, защото е гаден. Да, компютъра ми в момента е на преинсталация и когато ми го донесат, нали, ще почна да снимам на игрите. Сега нещо ми лагва доста от лаптопа. И така, предимно ще снимам в PvP България и в моя нов сервер, който ще направя. Нищо друго така, нямам. Казвай чао. Чао. Чао.